Здравейте, вие сте с Авио Шоу по телевизия България On Air. В днешното предаване ще се върнем една година назад към 2015, за да проследим кои бяха 20-те най-запомнящи се момента за авиоиндустрията през силната година за този сектор. И още, как Airbus затвърди позицията си на глобален лидер в производството на пътнически самолети? Ще ни помагат ли скоро роботи в ориентацията по все по-големите пътнически терминали на световните летища? Това са темите, които ще ви покажем в днешното издание на Авиошоу. Останете с нас, аз съм Александър Богоявленски. 2015 година беше турбулентна година за глобалната авиоиндустрия във всяко едно отношение. Имаше трагични произшествия, причинени от непредсказуемата човешка природа, а стигнахме до върхови индустриални показатели за големите производители като Airbus и Boeing. Те успяха да постигнат безпрецедентно увеличение на производството, докато Китай и Япония пък стъпиха с бодри крачки и с нови продукти на глобалния пазар за самолети. Lockheed Martin и Dassault счупиха бариерите пред изтребителната авиация, а технологиите също отбелязаха важни точки. Рекордите с слънчевата и електрическата енергия бяха подобрени по драматичен начин, а астронавтите на Международната космическа станция най-после успяха да си направят истинско кафе. Както ви казахме в началото, в днешното предаване ще проследим 20-те най-запомнящи се момента за глобалната авиоиндустрия през 2015 година. Започваме не по азбучен ред и подреждането е по наше усмотрение. По-скоро ще прегледаме нещата хронологично, като ще се прехвърляме между авиация и космос. Airbus Helicopters, една компания, която скоро бе известна като Eurocopter, обеща на света нов улекотен двумоторен въртолет, още от времето, когато компанията имаше старото си име. През март миналата година Eurocopter Airbus Helicopters представи наследника на своя най-популярен продукт – Делфина. Той носи не толкова привлекателното име H-160, като по всяка вероятност ще получи друго до края на 2016. Той обещава обаче да преначертае разпределението на силите в тази индустрия за доста време напред. Още повече след като Lockheed обяви, че финализира сделка за покупката на Sikorsky Aircraft от United Technologies. Sikorsky, припомняме, е най-големия производител на хеликоптери в света и една от първите компании, която изобщо разработва този тип летателни машини. Airbus очаква сериозен растеж на хеликоптерния пазар и може би ще се оглежда за нови придобивки през 2016 година. Новините през 2015 година не бяха толкова добри за Bombardier. Канадската компания попадаше често в борсовите новини, но с негативен знак, защото на няколко пъти акциите й се сриваха заради забавения и несигурност около програмата с новия пътнически самолет от така наречените C-серии. Сертифицирането на новите C-100 и C-300 трябваше да е приключило до края на годината, но това така и не се случи, въпреки чудесните показатели на компанията. Причините не са технически, а административни. Още през февруари президента на компанията Лоран Бодуан бе принуден да се оттегли след отписването на 1,8 милиарда долара от пропадналата програма за разработката на новия бизнес джет Learjet 85. Забавянето на C-сериите донесе още 3,2 милиарда загуби, а през последните 15 месеца за новите самолети няма нито един нов купувач. Всички в Монреал се надяват новото ръководство на компанията да влезе много по-позитивно в 2016 година и нещата да тръгнат към оздравяване. Още повече след като правителството на Квебек се намеси, за да гарантира финансовата стабилност на най-важната си компания. Това ще стане през 2016, когато очакваме и новите поръчки за новия Bombardier. Сега оставаме зад океана, където Boeing отбеляза най-успешната си година през 2014, но амбициите му бяха сериозно охладени през 2015. Рекорда от 1432 поръчени самолета едва ли скоро ще бъде подобрен, още повече, че до края на декември в Чикаго имаха поръчени едва 568 нови машини,
почти наполовина по-малко от тези за конкурентите от Airbus в Тулуза. На авиошоуто в Дубай през ноември Боинг обяви, че очаква над 700 поръчки до края на годината, но това така и не се случи. Последните 5 години стабилно на третото място сред производителите на граждански самолети се настани бразилската Embraer. 2015 година беше поредната година на стабилност за компанията, която успя да достави своя хиляден бизнес джет и да реализира нови поръчки и клиенти за фамилията си от регионални джетове, известна още като E-Jets. Въпреки че на най-голямото авиошоу за годината, това в Париж, не успяхме да видим прототип на второто поколение от иначе изключително популярното семейство на Embraer, компанията обеща, че новите версии ще гарантират поне 15% по-ниски оперативни разходи като цяло и много по-добри показатели от основния си конкурент в затруднение – канадската Bombardier. През новата година Embraer залага на увеличаване на производството по бизнес линиите си, както и на задълбочаващото се партньорство в отбранителната сфера, където след подписването на междудържавния договор за изтребителите Gripen с Швеция, компанията ще разчита на мащабно индустриално сътрудничество с шведския гигант Saab. Добрите новини за авиоиндустрията през 2015 година бяха забравени на тежкия 24 март. Тогава пълен с пътници и екипаж Airbus 320 на немската компания German Wings, изпълняващ полет от Барселона за Дюселдорф, се разби във Френските Алпи. 150 души загинаха в тази катастрофа при много странни обстоятелства. Рядко срещаните инциденти при магистрален полет на височина от над 10 000 метра веднага дадоха знак, че това не е обикновен инцидент. За съжаление, най-мрачните от първоначалните теории се оказаха верни и предварителният доклад по случая дава достоверна хипотеза, че психично неуравновесения втори пилот на самолета се е заключил сам в кабината и е предизвикал умишлено този трагичен инцидент. Това предизвика незабавната реакция на много авиокомпании, които въведоха нови правила за безопасност по време на полет, едно от които предполага задължение за непрекъснато присъствие на двама членове от екипажа в пилотската кабина през цялото време на полета. Мерките за сигурност ще направят летенето още по-безопасно, въпреки че човешкият фактор никога няма да бъде за подценяване. Една добра година отмина и за американската компания Textron. Производителя на популярната марка Cessna представи два нови модела джетове. Един обновен и един напълно нов от сериите Citation. Новите модели са позиционирани в най-претъпканата част от пазара на бизнес джетове, но също така и най-доходоносната от тях. А Textron много добре знае как да привлича нови и вече лоялни клиенти. Второто направление за американската компания е отбранителното, в което традиционното й участие беше изключително слабо през последните години. Сега нещата са на път да се променят, благодарение на Скорпиона. Това е лек штурмови изтребител от четвърто поколение, който между другото гостува за демонстрации и в България през миналата година. Той със сигурност ще предизвика вниманието на Пентагона около предстоящата му програма за обновяване на тренировъчния флот на американските военновъздушни сили. В 2016 ще бъде вълнуваща за Textron, но най-вече за феновете на най-продавания самолет на всички времена в целия свят. Това е леката Cessna 175, на която почти няма пилот, който да не се е обучавал. Тя очаква да получи следващото си поколение през новата година. Оставаме сега на отбранителна тематика. Въпреки начина, по който Боинг измести Northrop и Airbus от спечеления конкурс за новия летящ танкер на американските военновъздушни сили, програмата по въвеждането му в експлоатация е в пълен ход.
първия KC-46, известен още като Пегас, полетя на 25 септември 2015, което повдигна духа в компанията след близо 9-месечното принудително забавяне и 1,5 милиарда долара допълнителни разходи. Според американските ВВС, Боинг сега изпълнява тестовата програма и трупа летателни часове много по-бързо от очакваното, а модифицирания 767 може да вземе сертификата си за полетна годност още до края на 2016 година. Сериозен напредък през 2015 отбеляза и най-скъпата военновъздушна програма в историята – F-35 Lightning II. Това е името на новия стелт, който влезе в оперативна експлоатация към американската морска пехота с първата изцяло годна за бойни действия ескадрила през миналата година. Според пехотинците, построеният от Lockheed Martin стелт изтребител е готов за битка след близо 14 години в процес на разработка и над 15 милиарда долара изхарчени пари. В същото време международните доставки на F-35 отново бяха забавени от инженерни проблеми. Самолета не се появи на авиошоуто в Париж заради пожар в двигателя, а една от държавите участнички в първоначалния консорциум е на път да се откаже от половината от поръчаните машини. Модификациите за ВВС и военноморските сили имат да изпълнят още 25% от тестовата фаза преди да бъдат обявени за оперативно готови, а програмата F-35 съвсем не е преодоляла всички пречки и опасения за провал. Особено след като един от публичните тестове на самолета не успя да докаже, че ще е също толкова опасен за противниците, колкото беше и скъп. И докато американските данъкоплатци още преглъщат 50 милиарда долара за разработка на самолета от злато, следващата обещаващо скъпа програма за разработка на американските ВВС този път е за тежък бомбардировач от следващо поколение. Тя беше спечелена от Northrop Grumman през миналата година. Спекулациите за това, кой ще произвежда следващия стелт бомбардировач на САЩ, спряха на 27 октомври, когато федералното правителство обяви, че самолета ще се разработва от същата компания, която удиви света с летящото крило B-2. Това стана почти 20 години след първоначалното му приемане на въоръжение и пазане в най-строга тайна, допреди което никой не знаеше за този самолет. Сега спечелването на търга трябва да бъде одобрено от Федералната сметна палата и още няколко регулаторни институции, като потвърждението се очаква до края на февруари тази година. Победата е от голямо стратегическо значение за Northrop, които изхарчиха милиони за реклама и лобиране, включително и с безпрецедентен рекламен спот по време на финала по американски футбол, известен като Super Bowl. Building aircraft, the likes of which the world has never seen. This is what we do. Climbing 1100 feet, reversing to the left, preparing for low speed. Както вече споменахме, годината беше най-благосклонна към Airbus. Като по поръчка, тя започна и завърши с ключови моменти за компанията. Още през януари беше първият търговски полет на новия A350 с полет на Qatar Airways от Доха до Франкфурт, който ще е сред 80-те от самолетите от този модел, които компанията ще получи през следващите 6 години. До момента са доставени 25 машини от модела. В края на годината пък беше сертифициран друг многообещаващ модел на компанията, модифицирания A320neo, с напълно нови двигатели, които са много по-икономични и който току-що влезе в официална експлоатация за първия си оператор, немската Луфтханза. Поръчките на A320neo са на път да разбият още няколко рекорда, като моделът се превръща в най-бързо продавания пътнически самолет на всички времена. Той скоро ще изпревари дори и американския Dreamliner.
На пътническата сцена през годината изгряха две нови звезди. Дори не само компания, цели държави са на път да разместят картите на масата в далеч по-конкурентния сегмент на регионалните пътнически самолети за по-къси разстояния. Първи на опашката се наредиха Mitsubishi с техния MRJ. На 11 ноември Mitsubishi Regional Jet най-после се отлепи от земята за 90-минутен първи полет от летището в Нагоя. Първия полет беше насрочен за края на октомври, но се забави заради необходимостта от подмяна на някои компоненти от вертикалния стабилизатор. Още преди това амбициозната програма претърпя и други отлагания, като последното ще забави и окончателното сертифициране на самолета, което сега не се очаква преди края на 2016. Голяма част от тестовете ще се провеждат в Съединените щати, това пък обяви японския производител в края на миналата година. Миналата година беше вълнуваща и в корпоративно отношение за авиоиндустрията. Най-голямата сделка изненада дори и познавачите, след като Lockheed Martin брои цели 9 милиарда долара за хеликоптерните пионери Сикорски. Те са подразделение на гиганта United Technologies, в който влизат още Pratt & Whitney и други големи играчи на авиопазара. Сикорски, който произвежда легендарните Black Hawk, държи 65% от хеликоптерния пазар на американските военни. Чрез тази сделка някои от най-големите индустриални програми на Пентагона ще бъдат консолидирани и под един покрив. Lockheed Martin държи вече 100% от програмата за спасителни хеликоптери, например, на американската армия и над 90% от пазара за транспортните нужди на Министерството на отбраната. Остават неотговорени обаче въпросите около плановете на Lockheed за бъдещето на търговската част от бизнеса на най-старата компания за вертолети в света. 3, 2, 1. Изстрелването на ракети никак не е проста работа, но въпреки това всеки провал идва като сериозна изненада. Дори и за безпогрешните до момента компании като SpaceX настъпва часа, в който трябва да загубиш. В случая ракета за 125 милиона долара, която трябваше да зареди Международната космическа станция с провизии, но падна безславно някъде в Атлантическия океан средата на миналата година. 139 секунди след изстрелването си от Кейп Канаверал на 29 юни се случи този инцидент. Причината беше структурен разпад на компонент от горивната система, а след инцидента шефа на компанията, ексцентричния Елън Мъск, който виждате и на снимката зад мен, обяви, че това няма да попречи на развитието на програмата и на намеренията на частната компания да изведе екипаж на космическата станция в кораба Дракон още през 2017 година. Нещо, което засяга пряко американската космическа чест и наследство, особено след пенсионирането на космическите сувалки през 2011, от когато американските астронавти пътуват на борда на руски ракети до орбиталния комплекс. Милиардера от Силициевата долина може и да е направил революция в ракетните технологии, но със сигурност прави революция в цената на услугата по извеждане на товари в орбита. Опитите на компанията му да приземи ракетите си обратно на Земята също неколкократно се провалиха, докато в края на годината в крайна сметка се увенчаха с успех. Това може да се случи близо месец след първи успешен опит за приземяване на ракета, но от друга компания Blue Origin на друг интернет милиардер, основателя на Amazon Джеф Безос, но пък Мъск не се отказва от идеята си. За революционизиране на пазара и скорошна доминация на частния сектор в един от малкото държавни монополи в Съединените щати, този на космическите полети.
На 4 ноември миналата година китайската национална гордост получи сериозен тласък нагоре, след като националната самолетостроителна компания Comac представи дългоочаквания си граждански флагман C919. Тяснофюзелажния самолет е насочен директно към пазара, който в момента е напълно доминиран от Boeing 737 и Airbus 320. Независимо от това, че едва първия китайски опит за производство на конкурентноспособен самолет в най-ожесточената пазарна ниша, модела вече натрупа над 500 поръчки, основно от китайски авиокомпании и лизингови дружества, при това със сериозната подкрепа на правителството. Можем да бъдем само впечатлени от скоростта, с която китайците успяха да представят готовия продукт през ноември, след като през април на миналата година C919 беше купчина от недовършени компоненти. Разбира се, винаги ще остане доза съмнение в качествата на завършения продукт, защото журналистите не бяха допуснати на борда на представения в края на годината самолет, а Китай има да извърви още дълъг път, преди наистина да е готов за разбиване на дуополията в този сегмент между големите Airbus и Boeing. Важен момент за военната авиоиндустрия беше сключването на първото експортно споразумение за продажба на съвместния китайско-пакистански изтребител JF-17. Машината прилича на нещо като хибрид между френско-британския Jaguar F-16 и Mirage 2000C. По време на авиосалона в Париж обаче самолета демонстрира страхотни умения във въздуха с завидна пъргавост, стабилност и възможности за работа с боен товар. Пакистанските представители предпочитат все още да не разкриват кой е купувача, но на авиосалона в Дубай през ноември потвърдиха сделката, като JF-17 не е потенциална заплаха за големите играчи в този сектор. Той обаче със сигурност е нискобюджетна альтернатива с сериозни системни възможности, която много по-малки пазари ще предпочитат пред големите производители. Сега поглеждаме отново към околоземна орбита, където ще бъде сцената на най-ожесточената търговска конкуренция в сектора през следващите десетилетия. Успеха на интернет-магната Джеф Безос с неговата компания Blue Origin, която успешно приземи ракетата B3 през ноември след суборбитален полет, подсказва за сериозните намерения на компанията в този сектор. За разлика от SpaceX, които вече имат мултимилиарден договор с NASA за извеждане в орбита на разнообразни товари, Blue Origin насочва вниманието си към изследователските компании и към частните предприемачи, които биха плащали не толкова високата цена за суборбитални полети, включително и за развлечения. Това попада по-скоро в полето на Virgin Galactic, които след загубата на самолетоносител White Knight 2 през 2014 година, обявиха през миналата, че сериозно обмислят възможността да извеждат пътници в космоса с помощта на модифициран Boeing 747. Компанията на Безос вече работи като доставчик на United Launch Alliance. Това пък е друга част на инициатива, която помага на NASA да обслужва Международната космическа станция. Амбициите на милиардера обаче са насочени доста по-високо и 2016 година може да е определяща за посоката, която Blue Origin ще избере да поеме в близко бъдеще. LGS deploy. 50 feet, 7 feet per second. Touchdown. Engine stop. Още един черен ден за авиоиндустрията беше 31 октомври. Тогава получихме сериозно напомняне за уязвимостта на авиацията от терористични заплахи. Свалянето на руския Airbus 321 на компанията Metrojet на Цинайския полуостров в Египет беше първоначално обвито в мистерия и спекулации, като окончателната версия за катастрофата все още не е 100% потвърдена. Най-вероятната причина обаче е поставянето на бомба в багажното отделение на самолета от служител на летището в Шарм-ел-Шейх, обвързано с руските въздушни удари срещу ислямска държава. При тази катастрофа загинаха 224 души, а окончателният доклад за инцидента няма да бъде представен по-рано от май месец тази година. И докато сме в Русия, авиобизнеса в тази страна е постоянно изложен на проблеми от разнообразен характер, но за няколко авиокомпании се смяташе, че са способни да издържат на всякаква турбуленция, включително и от финансово естество. Без подкрепата на държавата и в политическо отношение обаче, оцеляването е трудно и за най-големите. Бурята не подмина втория по големина руски превозвач Трансаеро. Това е първата руска авиокомпания, която оперираше изцяло с западни самолети, включително и флагмана Boeing 747.
След три поредни години на сериозни загуби, Transair не издържа сериозния допълнителен натиск на икономическите санкции и срива на руската рубла и се срина окончателно през октомври 2015. Всъщност, компанията беше блокирана от руския регулатор Росавиация поради незадоволително финансово и икономическо състояние и веднага получи оферта за изкупуване от гиганта Аерофлот. По-късно националната авиокомпания се отказа от поглъщането, но пък се здоби с част от активите на банкротиралия превозвач, при това на изключително добра цена. Купиха самолети, слотове и дестинации. 2015 година беше годината на чистите технологии, в която бяха подобрени много рекорди. Най-впечатляващото сред тези постижения е това на швейцарския Solar Impulse, за което многократно говорихме в нашото предаване. Самолета, захранван от слънчева енергия, който успя да прелети голяма част от Тихия океан преди да получи сериозна повреда в батериите и да остане на поправка на Хавай. Solar Impulse подобри всички рекорди, като прелетя за 25 часа половината от Тихия океан. И след като прегледахме 19-те най-запомнящи са момента за авиоиндустрията през изминалата 2015 година, стигнахме до номер 20. Номер 20 всъщност е едно глобално заключение за това докъде се разшири географията на световното производство на самолети през последното десетилетие. Вече големите производители като Airbus и Boeing не се ограничават с това да произвеждат само на вътрешните си пазари. Airbus изненадващо стъпи и на северноамериканския континент с ново производство в щата Алабама. В същото време, в края на миналата година, Boeing обяви, че от 2017 ще започне доставки на своя флагман Boeing 737 от все още неназована локация в Китай. Очаква се Иран да стане държавата с най-сериозни поръчки през следващите 2 до 3 години за нови самолети след вдигането на санкциите срещу тази държава. На географската карта на световната авиоиндустрия се появиха и нови, доста сериозни играчи, като Япония със своя Mitsubishi Regional Jet и Китай със своите C-917 и ARJ-21. В същото време на отбранителната карта стъпиха Пакистан, Австралия и отново Япония с нови предложения във военно-транспортния сектор. Знаете се с Спенсър. Това е робот, който е готов да се изправи пред истинския свят на натовареното летище Скип Хол в Амстердам за първата си тестова сесия в реално обкръжаваща среда извън лабораторията. Мисията му да помага на пътниците да се ориентират в огромния пътнически терминал по-добре, отколкото го правеха досега. Гледахте Авиошоу. Това беше всичко в днешното издание на предаването, в което ви показахме 20-те най-запомнящи се момента за авиоиндустрията от 2015 година, а също и кой ще ни води в близко бъдеще почти за ръка на пътническите терминали на някои от най-големите летища по света. Представихме ви робота Спенсър. Това е всичко от Авиошоу. Гледайте ни отново следващата неделя по телевизия България On Air.